Първата история, която ще ви разкажа, е именно как са се образували Америките. И въобще как е дошла при нас майката Земя. Всичко започва с това, че горе над силото одеяние, което виждаме, има друга земя, която се нарича Земя на небето. И там живеят хора като нас. Хора, които приличат на нас. Хора, които познават същите качества, които и ние. Любов, гняв и ревност, състрадание. Всичко им е познато. Но в същото време има нещо, което ги отличава много сериозно от нас, и това е силата и дарбата, която притежава всеки един жител на небесния свят. Емоциите са им толкова силни, че всъщност могат да създават и рушат светове. Тези същества ирокезите ги наричат онгуе, което означава просто хора, народ. Но от наша гледна точка те са много повече богове, отколкото обикновени човешки същества. И така някога на тази земя на небето живяла една красива млада девойка, недокосвана от мъж. Тази жена се нарича, на ирокезите я знаят като Атенсих, древната, но тя има и други имена. Някои наричат озряла земя или ухаещи цветя. Така или иначе ние ще я познаваме като древната Атенсих. И тъй като тя била млада и красива, си имала своите мечти, имала си своите желания, но говорила единствено за тях пред своя баща. Така се случило обаче, че баща й бил първия, който бил сполетян от смъртта. Явно горе допреди това никой не познава от смъртта. И така случило се той да си отиде, и тъй като не знаели какво да правят с неговите останки, тя сънувала, че е най-добре да се сложат върху коните на дърво. Така и сторили. А с времето се оказало, че самият дух на бащата заживял в дънера на това дърво. И тя продължавала всяка вечер да се катери по дървото и да общува със своя баща. Чувала по шепота на листата, по трепета на клонките. И така един ден баща й рекал, че трябва да се подготви за важно пътуване, пътешествие. Дълго и мъчително пътешествие, защото е време да се омъжи. И най-накрая стигнала до мястото, видяла го от сиящата светлина. Интересно е, че историите казват различно за срещата им. Някои твърдят, че когато вождът е видял, той се влюбил от мига, в който е видял. Други, че е бил сънувал предварително и знаел, че тя ще е жената за него. Някои твърдят, че когато тя пристигнала, се е провеждало церемония за отгатването на неговия сън. И тази, която отгатнала неговия сън, щяла да се омъжи за него. Но в нашата история, така както я знаят повечето стари хора, Божът се държава доста резервирано. Правил се, че не се впечатлява въобще от красотата й. И казал: абе, не ми се царевични питки, ако успееш да ме нахраниш, има наистина добре, с нещо по-стойностно, мога и да си помисля. И работата била такава, че всъщност, както повечето вождове и въобще богове, този имал способността да яде много. Това значило да направи храна за половин селище. Явно бил доста лаком. Или просто начин да я изпита. И така тя се заловила и взела на Хавана да троши царевичните зърна, за да ги превърне в царевична супа. Но в един огромен котел това ще да отнеме доста време. Разбира се, тя била млада и все още не знаела колко много дарове има в себе си и осъзнала, докато го прави, че има способността да задвижва нещата по-бързо. Което впечатлило и вожда. Когато опитал след това манджата, явно бил доста впечатлен, защото казал, че ще даде шанс. И я поканил вътре в дома си, а в дома я накарал да се съблече пред огнището. В този момент повикал своите ерхар онгуе. Това били хора-кучета. Наполовина хора, наполовина кучета. И всички те се втурнали върху нея, съборили на земята и започнали да я ближат, но езиците им били толкова груби, като шкурка, като пясък, който стържа по нейната кожа. И всъщност си причинявал много болка. Всички рани, които имала допреди това,
те я ближили и тя крещяла от болка. В момента, в който свършило това нещо обаче, нейната кожа просто сияла от блясък. Тя била като чисто нова. Нямало и помен от раните, които била получила по време на своята. И тогава вождът я настанил в своята спалня. Но това, което много пъти ни се казва, е, че всъщност единственото, което се докоснало помежду тях, било диханието. След дълго вождът разбрал, че древната е бременна. И, както знаем, винаги около непорочните зачатия има разни съмнения, слухове, въобще има някакви неясноти. Така и тук. Някои твърдят, че вождът наистина не подозирал, че всъщност може той да е бащата, пък и няма как да е, след като те отменили само дъх. Твърди се, че тя може да е забременяла заради кучетата, които е близили, кучетата хора. Или че тя била изневерила, защото всъщност не го обичала, се оженила по волята на бащата. Или пък че си имала любовник още преди това. Така или иначе, бабите обичат да ни казват, че има друга причина за това нещо. Любимата им версия е, че всъщност точно досега с диханието е успяло да превърне жената, да я накара да забременее. Защото, както знаем, диханието в много култури е символ именно на живота. Хора! Искам да отгаднете моята дума. Искам да отгаднете моя сън. Само ако се изпълни сънят ми, душата ще успее да намери покой. И затова събрал всички на церемония по отгадване. И започнали да се изреждат. Всички хора, всички присъстващи. Той им дал с жестове и мимика им дал насока, накъде да търсят, да отворят вътрешните си сетива, за да отгаднат съня му. Да видим някой да си помисли дори да изкореним дървото на живота, дървото на светлината. Всички ахнали, защото вождът започнал да сияе от радост и казал гла, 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 което било благодаря, ти отгадна моя сън. И хората заявили, какво ще правим сега? Как без дървото на живота? Кой ще ни дава светлина? Кой ще ни дава храна? Как можем да го изкореним? За всички това значило беда. Но в същото време всички обичали своя вожд, искали да почитат неговите желания и неговата душа. И знаели, че не могат да не го сторят. Затова се захванали, а дървото, което имало бели корени в четирите посоки, било огромно, наистина надълбоко вдълбало своите корени в земята. Всички започнали да ровят. Копаяли. Докато в един момент дървото започнало да се разклаща, те започнали да бутат, дърпали от всички краища и с чудовен, грамовен трясък то се стопорило на земята. Като същевременно земята се пропукала. Тя била като черупка, която никой не знаел всъщност какво има отвъд нея. Пропукала се и зейнала една огромна пропаст. И тогава вожда засиял, защото казал, точно като в съня ми е, виждам го. Сега трябва ние с жена ми да седнем на ръба и да се храним, така както го видях в съня. И тук, разбира се, идва една от най-деликатните части. Защото създаването на живот на земята е свързано с едно падане. Но дали става въпрос за обикновено падане, дали жената се е подхлъзнала и е паднала в дупката, древната Атенси, или както повечето истории ни казват, тя била бутната от своята съпруг. Но защо? Дали и това е нещо, което той бил видял в съня си, или дали е от ревност, не може да приеме, че все пак тя е бременна от друг. Или дали е защото много се оплаквала и хленчева, защото както той бил сънувал този сън с изкореняване на дървото, тя се казвала, Боже, как можа, мъжо, как можа, сега какво ще правим, как ще живеем, тук имахме плодороди и изобилие, сега накъде, какво ще се промени? А може би, знаем, че трябва да настъпи тази промяна. И когато я бутнал, тя се хванала с едната ръка за пръста, с другата за корените, се опитала да се изтегли.
с зъби и ногти се опитваме да се върнем обратно старите си навици и не щем да приемем промяната. А всяка една промяна е всъщност гмуркане в непознатото. Гмуркане и падане в бездната. Няма промяна и няма творчески акти, съзидания, без първо ние да се гмурнем в неизвестното. И няма как ние да растем като човешки същества, ако не допуснем промяната. Просто това е противоречие. Да искаме да растем и в същото време да няма промяна. Така и животът на Земята е нямало да го бъде никога, ако тази жена се беше издрапала, се върнала обратно в небесния свят.